Има два зъба тук и два зъба. Браво ми, тя има много зъби. Какво ти казват? По два си гива. Модерен. Така, 1, 2, 3 и ти как се казваш? Яна ще ви покаже Яна стайл. 3, 2, 1. Музика. Това бяха някакви, гледайте какви завъртания. Браво. И 4. Браво, Яна. Леле, каква комбинация кръка ръце, направо до сега не съм виждал такава. 5. Браво, Яна. Леле, и крилата се включи, става напречено. 7. Леле, и 6. И 5. Леле, тук има някой, дето малко му дойде в повече тревата. 3, 2, 1 и стоп. И сега, кой е следващия? Яна, избери, който не е танцувал до сега. И това е поразящия танц. Внимание, земята се тресе, като се приближи. Малко насам, малко назад, принцеси и принцове. Сега, готов ли си? Ти как се казваше? Андрей. За феновете, аз знам. Готови? 1, 2, 3. Андрей стайл. Една крачка назад малко. И музика! Леле, тук стана печено. Леле. Уау, леле, чакай малко. Заболяха ме корема ми заболя. Леле, корема ми. Леле, леле, тук и тревата отиде. Това е много добре. Това силно от морето са го учили. Леле. Браво, леле. Браво. Аз събрах да броя, докато се гледам. 3, 4, браво. 5, 6, 7, уау, 8, 9, леле, това беше най-изключителното гмуркане на годината. Браво! И сега стоп! Има ли изморени? Има ли някой друг? Ти танцува ли шампионки? Ева сега, тя е последната красавица, която беше една от претендент рожденичките, нали така? Добре.